Здравейте! Сигурно всеки родител си мечтае детето му да расте щастливо, смело и уверено, нали? Обаче как точно става това? Днес ще си говорим точно за това. Ще разгледаме едни много практични стъпки, които са вдъхновени от реалния опит на един родител. Целта е да помогнем на нашите деца да изградят онази вътрешна сила, която ще им е опора за цял живот. И така, ето го и нашият план за днес. Първо, ще си изясним защо увереността е толкова, важна. След това ще се гмурнем навътре в изграждането на вътрешния свят на детето. А после ще видим и какви умения му трябват за външния свят. Разбира се, ще обърнем специално внимание на нашата роля като родители и накрая ще обобщим най-ключовите неща. Добре, започваме от самото начало. Защо всъщност е толкова важно това? Представете си увереността като един невидим щит. Щит, който пази от тормоза в училище, но и като цяло помага за справяне с всички трудности, които животът поднася. Да дадем този щит на децата си е може би една от най-големите ни задачи. И тук е много важно да уточним нещо. Увереността не е да си най-кресливият или най-нахалният. Изобщо. Тя е онова тихо, спокойно, вътрешно усещане, че си на мястото си. Тази вътрешна вяра е като код в бурно море. Помага на децата да останат стабилни, дори когато всичко наоколо се клати. Добре, откъде започва всичко това? Отвътре, разбира се. Нека сега разгледаме първият и може би най-важен стълб. Как се изгражда този силен, стабилен вътрешен свят? Ето тези неща са като храна за вътрешния глас на детето. Когато то знае, че може свободно да изрази себе си, без да го съдят, когато хвалим не само резултата, а и усилията му, когато се чувства добре в кожата си и не се страхува да опитва и да греши, ето тогава градим една наистина непоклатима основа на увереност. А ето ви и доказателство, че това наистина работи. Този цитат е от родител, който е видял с очите си как детето му прилага всичко това. Само си представете тази гордост, да видиш как твоето дете се застъпва за себе си. В този момент разбираш, че всички усилия са си стрували. Окей, след като сме поработили върху вътрешната крепост, е време да отворим и портите към света. Сега ще обърнем внимание на външните умения. Това са инструментите, които помагат на детето да общува уверено с другите. Ключовата дума тук е асертивност. Знам, звучи малко сложно, но всъщност е много просто. Не става въпрос да се налагаш или да крещиш, става въпрос за умението да кажеш спокойно и твърдо. Не благодаря, това не ми харесва, без да се чувстваш виновен или да се извиняваш. И най-хубавото е, че това може да се тренира. У дома, на игра. Първо, разбира се, ние сме примера. Децата гледат как ние се справяме. И второ, можем да го превърнем в игра. Ролевите игри са страхотни. За няколко минути влизаме в ролята на лошото дете на площадката и разиграваме как нашето дете може да реагира. Това е като репетиция за реалния живот, но на сигурно място. Разбира се, не е само асертивността. В тази, да я наречем раница с умения, можем да сложим и други неща. Като, например, как да се решават конфликти, как да се изслушва другата страна, как да се разпознават истинските приятели. Всеки такъв инструмент дава на детето повече увереност и повече възможности за реакция. И така, детето вече има вътрешна сила и инструменти за външния свят. Кой е липсващият елемент от уравнението? Ние. Сега идва ред да поговорим за нашата роля като родители. Ние сме онази подкрепяща основа, върху която всичко останало се гради. Знаем го, но е хубаво да си го повтаряме. Децата не слушат толкова какво им говорим, колкото гледат какво правим. Нашите реакции, нашето поведение, това е техният учебник. Когато ни видят как се справяме с стреса спокойно и с уважение, им даваме най-ценният урок, без дори да кажем и дума. А думите ни, те пък имат силата да дават криле. Когато кажем на едно дете «Аз ти вярвам в твоята преценка», ние буквално му помагаме да полети. Това е, може би, най-големият подарък, който можем да му дадем. Първият ни инстинкт често е да ги предпазим, нали? Да решим проблема вместо тях. Но понякога
Най-голямата помощ е просто да направим крачка назад. Когато оставим детето само да си построи кулата, дори и тя да падне няколко пъти, ние го учим на нещо много по-важно – на устойчивост. А всяка самостоятелно построена кула е огромен тласък за увереността му. И накрая, да си добър родител не означава да знаеш отговорите на всички въпроси. Означава да знаеш кога да потърсиш помощ. Да се обърнеш към учител, към психолог. Това не е признак на провал. Напротив, това е признак на мъдрост. Това означава да разширим кръга на подкрепа за нашето дете. Добре, говорихме за вътрешния свят, за външните умения и за нашата роля. Сега е време да съберем всички парченца от пъзела и да видим как изглежда голямата картина. В крайна сметка, изграждането на увереност е пътуване. Не е някаква крайна дестинация. Точно както и е самото родителство всъщност. Изисква се търпение, постоянство и, разбира се, много, много любов по целия път. И ако има само едно нещо, което да запомним от всичко казано днес, нека да е това. Думите обичан, ценен, способен. Нека ги повтаряме на децата си често. Те са като слънце и вода за крехкото цвете на тяхната увереност. Всъщност, те са всичко. Видяхме една цяла пътна карта. Но всяко голямо пътуване започва с една единствена малка крачка. Остава въпросът, кой ще е първият ни разговор за увереност с детето до нас. Благодаря ви, че бяхме заедно днес.